Семките, къде са семките, Лиза? Кое са семките, знаеш ли? Има хлябче, има семки. Зърен чай има. Дай баба да ти държи. А ти ще вадиш сърчичка и ще вадиш. Ето, това се. Дава им се. Дай, първо. Ела тук сега, защото ми е страх. Ето, пеша кълва. Да. Хлябчето може да дадеш там на това. Айде се.